И здравейте, приятели, аз съм Тодор 123, тук с мен е Кичето ПГ. И днеска играем Real or Fake. Това мисля, че е Real, да. Това съм го виждал. Това е Fake. Чакай, нека да разгледам откъде. Аз нали съм гледал клипчета. Ами това мисля, че е фейк. Real. Или фейк, какво е? Real, да, Аз Real. мисля, че е Real. Това не се... Да. Аз не съм гледал. Това мисля, че беше фейк. Според мен е Real. Real, да е Real. Аз мисля, че е фейк. Real е. Това е фейк. Не чакай да... Рибата е фейк. Рибата е фейк. Не ми издавай, бе, някой може да не е гледал клипчета на Real фейк. Добре, айди да е и фейк, айди. Фейк. Това съм 100% сигурна, че е фейк. Това е фейк, самолета го няма. Да, само виж как може самолета. Това ми мисля, че е Real. Да ми не знам, айде Real да видим. Добре. 7 от 7. Това е, аз мисля, че е Real това. Чакай да го видим, да. Аз мисля, че е Real, да. Коректно. Това според тебе аз знам какво е. Изглежда доста Real, ама тази птица отгоре е малко странно. Не знам. Дай фейк. Права си. Птицата е фалшива. Опа. Ой, класко кученце. Фейк. Real. Да. Аз как да кажа Real, ама се обърка. Това изглежда доста Real. Real е, ама да не ти кажа. Да ти кажа ли какво е? Да е Real. Това е фейк. Откъде е фейк? Хора? Ние откъде се знаем, че има хора въобще? Това мисля, че е Real. И аз така мисля, че... Да, Real. Това... Аз чакай... Ти помисля, аз знам какво е. Изглежда доста Real, Какво става? Чакай. Небето е доста странно едно такова. Дай фейк. Това е фейк, обаче е слънчево. Before, after. Балон таков. Аз знам какво е. Не знам, може би е Real, не знам. Това е истинското. Това не знам. Това е Real, сигурно. Real. Познахме ги всичките. Да, ти като си гледал в YouTube и... Не искаш ли да пробваме пак? Айде дай, да има нови работи. Добре, хора, ще се върнем. И хора, върнахме се с втората игричка на това. Това вече го казахме, Real. Това вече го видяхме. Това го видяхме. Смисъл, какво му е фейка на тази крава? Сложено е. Те не същи ли са сега? Ако трябва ще го такова, ще го премахнеш това. И въобще няма да го пламе. Въобще няма да го качваме следващото. Те са едни и същи, това нови няма. Те са едни и същи. Добре, хора, просто ще ги нацъкаме всичките. И ще спрем клипа до тук. Не, смисъл, ако искаш, когато обработваш клипа, това го изтрина с втората игра и да не го качваме, защото са едни и същи. Това не го знаех между другото за този дворец. Човек как може да разбере, че там е много хора? Това не знам, всички, които гледаха, го объркаха. Това беше фейк. Това беше фейк. Добре, как е възможно да е толкова светло небето? Небето трябва да има много. Не знам, малко е като на филм. И добре, хора, това беше всичко от този клип. Ще се видим в следващия. Чао, кажи чао. Чао. Чао, YouTube, бай-бай.